Здравейте, един много бърз коментар. Понеже от много години съм в християнските общности и ми прави впечатление една много неприятна за мен симбиоза. Симбиозата между посредствеността в културата на обществото ни и грешно представената добра новина за това каква е стойността ни пред Бога. Какво имам предвид? Много често на бедните хора и хората, които като цяло са живели като неудачници, или пък на хората, които са просто в средно мислене, златната среда, като начин на мислене имам предвид, такива хора много лесно се свързват с идеята, че истинската ти стойност не е в това, което си постигнал, а е просто в това как Бог те оценява. Нали? И съответно той те оценява със собствения си живот. Оценява те твърде високо, независимо дали си постигнал много или не. Но това, че Бог те е оценил до толкова, че даде живота си, за да те върне при себе си и те гледа като свое дете, което е успяло или не е успяло, но така или иначе си негово дете, което пожелало да се върне при Бога, придобива огромна стойност. Това е най-невероятният успех, който човек може да постигне. Обаче има нещо друго, което Библията също много говори, а пък за което малко като че ли хора се свързват с тая истина сред църковните общества, и то е, че Бог ще търси вярно настойничество на всичко, което ни е поверено. А вярно настойничество означава да бъде увеличено това, което ни е дадено. Ако Бог ти е дал примерно талант да търгуваш, той иска ти да станеш възможно най-добрият търговец. Ако ти е дал талант да си музикант, то ти да бъдеш най-добрият музикант, който можеш да бъдеш и да с това не просто да постигнеш велика слава за себе си, а така да използваш талант си, че това да носи слава на Бога. Али, това да прославя наистина този, който е дал таланта. Защото, честно казано, нищо на този свят не е само себе си и самоцелно да издигне теб. Всичко, което ни е дадено, за да може със същата любов, с която е дадено на нас, ние да го пласираме в този свят, така че любовта ни към Бога да се върне с изобилен плод от нашия труд, от реализирането на нашия талант, на нашите способности. Така че това е нещо, което като че ли много се пропуска и това ме натъжава, защото много лесно се задоволяваме. Съгласен съм с идеята, че в крайна краща Евангелието или добрата новина беше отправена към бедните заради това, че те бяха изолирани. Бяха отхвърлени от храма, защото не можеха да си плащат храмовите такси, да принасят своите жертви по времето на Исус. И съответно за тях той дойде и каза: хора, Бог не е само в храма. Бог е в храма на моето човешко тяло и може да влезе в храма на твоето човешко тяло и да е с теб през цялото време на всяко място. Няма нужда от жертви. Аз ставам единствената жертва, която е необходима веднъж за винаги. Оттам нататък вашата жертва ще е благодарност и хвала към мене чрез добрите ви дела, породени от променено сърце. И някакси това, че от добрата новина се говори на бедните хора, се тълкува грешно. Всъщност тя е дадена на бедните хора, за да не бъдат вече бедни. Да не бъдат бедни емоционално, да не бъдат бедни от към интелигентност, от към знание, от към умение и съответно финансово. То няма как да не се отразят нещата. Така че това е нещо, което си мисля и това е, което ме вълнува. Просто стигаме до някъде. И във всяко нещо, като че ли се задоволяваме твърде бързо. Не ми харесва тая черта в българската ни култура, българската ни душевност, която се е изградила с време, на
Абе, колкото толкова. Не знам, просто много ми се иска и аз, и цялото ни общество да изградим в себе си едно превъзходно отношение. Ще дам най-доброто от себе си. Ще работя като пред Бога и за Бога, пък нали, как точно ще бъде оценено, това е друг въпрос. Но аз, заради себе си, ще работя като пред Бога и за Бога. И моята вечна награда няма да бъде изгубена. И така. А няма как, смисъл, всеки разумен работодател би оценил и би възнаградил старание и това отношение. Добре? Благодаря, че слушахте моите философски размишления. Приятен ден желая!